Този сигурно е най-активният член на... Къде тръгна? Ох, той слиза, мили. Имаш го, нали? Да. Много е смешно. Тя ще почне да... Да, не. Ето моята го бях виждала. Някаква смешна шига. Не. Ела тук, къде съм аз. Ей сега. Тук светлината не ми е хубава, обаче. От другата страна беше по-хубава. Добре. Да. Много добре. Чудесно. Да видиш, не са плюшени играчки. Много е сладък. Докато Ела. Тръгна.